Здравейте, приятели! Благодаря ви, че избрахте да гледате това видео в моя канал. Днес ще ви покажа този Air Fryer на Xiaomi, уред за готвене с малко или без никаква мазнина. Накратко с неговите характеристики, обемът на кошничката е 3,5 литра, оперативната температура, температурата с която може да готвите, е от 40 до 200 градуса по Целзии. Теглото на уреда е 3,9 кг, разполага с 24 часов таймер, с който може да си изберете момент за начало на готвенето на вашето избрано ястие. Размерите на Xiaomi Fryer са 335 на 252 на 304 мм. Уредът разполага с 8 вградени програми за готвене на избрани видове ястия. Освен това, разполага с този бутон с OLED екран и тъчскрин. Самата кошничка ще ви я покажа след малко. Но още нещо важно за този модел е, че той има Wi-Fi свързаност. Тоест, с приложението Mi Home може да свържете уреда с вашия Wi-Fi рутер вкъщи, а от телефона да го управлявате, да си избирате рецепти, да го стартирате и да виждате какъв е прогресът на готвенето на вашето ястие. Звучи доста яко. Освен това, в края на видеото ще направим сравнение между този уред, Xiaomi Fryer и Air Fryer на Delimano, който също беше сниман в едно мое предишно видео в канала. Освен че ще ви покажа характеристиките на Xiaomi Air Fryer, ще опитаме да сготвим пилешки бурчета и пържени картофи, за да видим как ще се получат те, както тук, така и на уреда Delimano. Така че останете да гледате, ще бъде интересно. Първо премахвам двете предпазни лепенки на кошницата, ето тук, която е. Гледам да не ги залепвам отново на нея. И, както ви казах, кошничката е с обем 3 литра и половина. Виждате я, тя е направена по този начин, плоска. Принципът на готвене на Air Fryer е, че въздух с избраната от вас температура циркулира на 360 градуса около избраното поставено от вас ястие, продуктите вътре и по този начин се готви. Имате ето тази поставка за вашето ястие тук. Освен това в комплекта имате и втора, ако искате да готвите на два реда. Но една ще е напълно достатъчна за този тест, който правим сега в момента. Уредът Xiaomi Air Fryer се включва с този чувствителен на допир бутон, тук отгоре. Докосвате го с пръст и уредът стартира. При първоначалното стартиране ще ви попита да искате да се свържете с домашната си Wi-Fi мрежа. В случая аз ще избера не, защото няма да го правим това нещо сега. И натискам бутона, за да потвърдя. И това вече е ръчният вариант на готвене. Тук си избирате своите настройки за това, което искате да направите. Опциите са пържени картофи, пилешки крилца, риба, паржола, това беше някакви морски дарове, зеленчуци, кейк, сушени плодове и планирането. Както ви казах, имате 24 часов таймер, а това тук са настройките. Сега, ако отида тук на настройки, искам да разгледам какви езици има и дали има български език. Натискам отново. Английски, различни видове китайски, нидерландски, руски, португалски, италиански, испански, турски, полски, френски, немски. Това са опциите. Няма български език. Това ще го оставим на английски. Какви други опции имаме? Wi-Fi свързаност и език. Това са двете опции. Добре, да започваме вече с реалния тест, защото предполагам всички сте тук, за да гледате как ще се справи Xiaomi Air Fryer за готвене с малко или без никаква мазнина, с пилешки бурчета и спържени картофи. Така че продължаваме. Така, дойде време да започнем с пилешките бурчета. Това е кошничката, която вече ви показах. Разбира се, преди да използвате, вадите поставката, измивате, почиствате я хубаво от всякъде, защото идва отдалеч. Кошничката е с двуслойно незалепващо покритие, което би трябвало да я прави лесна за поддръжка, лесна за почистване, за измиване, още повече ако използвате някакво количество мазнина вътре. Така че сега слагам 4 пилешки бурчета, които са съвсем леко овадени в зехтин и освен това са овкусени с сол и червен пипер. Поставяте ги хубаво, равномерно вътре в кошничката. И там, където планирате да използвате своя Air Fryer, е хубаво, всъщност е задължително, около него пространството да бъде свободно, за да може той да диша. Сега затварям кошницата и включваме уреда от бутона, който ви показах. Така, и сега тук ще избера пилешките крилца.
Тук се избира дали имате един ред с продукти или два реда. В нашия случай е един ред, 4 пилешки бутчета, които ще ги таксуваме като пилешки крилца. И стартирам. 15 минути ще отнеме готвенето според таймера. Ако готвите повече от 8 минути, на средата горе-долу на готвенето ще се чуе звуков сигнал и ще излезе подканване тук на екрана, че трябва да извадите кожничката и да разтръскате малко продуктите, които са вътре. Ще видите след малко как се случва това. А сега спираме видеото и ще се върнем след около 7-8 минутки. Излезе съобщението на 8-та минута да разтръскам малко съдържанието. Ето в какво състояние са в момента бутчетата. И без да губим време и топлина, ги връщам обратно вътре за останалите 7 минути от готвенето. Мирише вкусничко. Дано и на вкус да е така. Готово. Завършено е готвенето. Чува се. Предполагам, вие не чувате, че отвътре все едно се пържи нещо лекичко. Пак ви казвам, пилешките бучета бяха леко овадени в зехтин и в последни с червен пипер и сол. Изваждам ги сега в тази чиния. Четири пилешки бутчета, изготвени на Xiaomi Air Fryer, изглеждат добре изпечени с хрупкава кожичка тук отгоре. Добре! Сега ще разгледаме предложенията за рецепти и различни ястия, които са вътре в Mi Home приложението. След като активирате Wi-Fi опцията от настройките на Air Fryer-а, директно, след като си направите регистрация в приложението, разбира се, устройството се намира ето тук, избирате го. Така, съгласяваме се с условията за добавяне. Трябва да позволите достъпа до локацията си. И тук трябва да напишете паролата на своята Wi-Fi мрежа. След като въведете данните за Wi-Fi мрежата вкъщи, където искате да свържете устройството с рутера и там със своя мобилен телефон, достигате до ето това меню. Да, свързването вече е успешно, всичко е окей, потвърждавам с дан. Избирате с някаква произволна стая, където се намира този уред, може да му въведете име, това няма никакво значение какво ще изберете. И окей, вече можем да започваме. И това тук са различните ястия, отново, които ви прочетох, 8-те налични предварително зададени програми. А от тук може да си създадете собствена рецепта или да видите още рецепти ето от тук. И виждаме, ще ви прочета някои от тях, те са на английски: лучени кръгчета, печени броколи, печено яйце в авокадо, хамбургери, класически пържени картофки, хрупкави картофки wedges, хрупково тофу, италиански кюфтенца, пица, терияки, свински кръгчета, пепър стек, пушена сьомга, браунита, чизкейк, има различни десерти също така виждате, сушени плодове, печени зеленчуци, такос, прецели, геврещата, солена риба, йогурт, хрупкави наденички и така нататък. Виждате всичките тези рецепти, гарлик хлебче, чесново хлебче всъщност, много са, разбира се не мога да ви прочета всички, но наистина има много богато разнообразие, когато изберете някой от тях, например класическите пържени картофки, виждате, тук е написано съдържанието на продукти: 600 грама картофи, 15 грама сол и 40 грама мазнина, ако искате да използвате такава. И цялата процедура на готвене е описана със старт програм. Стартирате програмата, а тук се вижда, че готвенето ще отнеме 19 минути на 180 градуса. Сега ще направим печени гъбки, които може би ги имаше в списъка с рецепти, който ви показах, но той не е по азбучен ред или също така няма и търсачка там, така че всъщност не знам дали има рецепта за гъби. Намерих една в интернет, печени гъби за 5-6 минути на 200 градуса на максималната температура. И сега ще видим какво ще се получи. Така.
Готови са гъбките. Сега с ръчен режим на готвене ще ви покажа как става. Слагам ги тук вътре. Всъщност ще ви покажа. Връщам се в началото на менюал ръчно. Избирам тук температура. С завъртане на бутона виждате, избирам максималната 200 градуса. И време, да кажем 6 минути. И процесът е стартиран. Така че след малко ще видим как са станали печените ни гъбки с сол. Готови са и нашите гъбки. Показах ви как може да се стартира готвене в ръчен режим. С ръчно избиране. С ръчно избиране на температура и време за готвене. Това са гъбките. Сокчето им още е вътре. Миришат страхотно, изглежда страхотно. Сега ще ги извадим в една чиния. Сега преминаваме на картофки тип Wedges, които ще сравним, готвяйки една порция на Delimano Airfryer-ът, ето този тук, и една порция на новия Xiaomi Airfryer, за да сравним в крайна сметка резултатът. Характеристиките на Delimano Airfryer-а, между другото имам цяло видео ревю за него, което линк към него ще намерите долу в описанието, ако ви е интересно да го гледате. Тук температурата на готвене е от 80 до 200 градуса, настройва се ръчно с този бутон и имате 60 минутен таймер ето тук за избиране на времето за готвене, т.е. няма такъв дисплей, няма Wi-Fi свързаност, доста по-просто е готвенето. Тук отгоре са 8-те ключови рецепти за използване. Така че сега приготвям и за двете порции тези картофки типо Edges. Съвсем малко мазнина. Добавя малко сол. На вкус. Разтръсквам цялата тази смес, която направихме. И сега на око ще разделя картофките между двете кошнички. Първо за картофки тип Wedges ще настроя Delimano-то, като преди това трябва да го включи в контакт. Така може да приключи моята YouTube кариера, но не приключи. Слагам кошничката тук. Сега, тук ви казах, че се избира ръчно интервалът. 17 минути трябва да е той. Горе-долу нещо ето такова. На максимална температура от 200 градуса. Това е пуснато. Сега по смарт начин с приложението ще изберем рецептата за картофки Wedges за Xiaomi-то и ще го стартираме със същите настройки. Сега, както ви казах тук, слагам кошничката с картофките тип Wedges вътре. И от мобилното приложение избирам списъка с рецепти отново. Намирам Crispy Potato Wedges, ето това. Виждаме снимки на какво би трябвало да се получи, информация за съставките. Избирам старт програм тук отдясно. Температура 200 градуса, време 17 минути. Ако искате, може да си го редактирате, може да включите предварително загряване. Аз не искам нищо от това. Чиста програма, стартирам я. 17 минути готвене. Тук стартирах преди около 2 минути, така че Delimano-то стига ръчният таймер да е горе-долу уверен, ще приключи малко по-рано от Xiaomi-то. Така че отново, остава само да изчакаме и да видим две порции страхотни, вкусни картофки, които след малко очакваме да се появят в тези две купички. Ами добре, нямам търпение. Остават на Xiaomi-то 2 минути и всеки момент трябва Delimano-то да приключи по моите сметки. Добре, тук сме готови. Ще изчакам още 2 минутки, за да извадим картофките от тук и от тук и да видим как изглеждате, дали има някаква разлика и колко добре са се изпекли, изпържили или на който как му харесва, така да нарича процеса. Така, остава минутка и по-малко на Xiaomi-то, така че изваждам картофките от тук. Ето Wedges от Delimano-то и ги сипвам в тази неговата съответна купичка. Така. Ето ги картофките. С кожичка. Добре изпечени, доста добре. Още са горещи, разбира се.
Сега да видим как се представи и този азиатски специалист по готвенето. Неговите картофки също и ще изглежда даже напълно идентично с тези от Делималното. Ето ги и тези картофки от Xiaomi-то. Ето ги една до друга, двете купички. Изглежда напълно идентично според мен. Доста апетитно. Страхотно са изпечени, изглеждат хрупкави. И това е... Ами, това е края на този тест на ерфраерът на Xiaomi, който опитах за вас да сравня с друг ерфраер на Делимано. Сготвихме пилешки кълки, пилешки бутчета, печени гъби с сол и пържени или печени картофки. Последните и на двата уреда, за да сравните резултата, който е доста идентичен. Не изненада, че резултатът от картофките е идентичен, защото и двата уреда, и Делиманото, и Xiaomi ерфраерът са от по-достъпния, не точен бюджетен, но високият клас на бюджетния, високият сегмент на бюджетния сектор за ерфраери. Цената им е доста сходна, така че резултатите от тях може би са доста близки. С тази разлика, че Xiaomi-то е доста по-умен продукт, може да го управлявате с Wi-Fi, имате достъп до, видяхте, огромен брой рецепти, температурата на действие от 40 до 200 градуса, докато Делиманото е от 80 до 200, т.е. този интервал от 40 до 80 градуса, който може да се използва за някои по-специфични рецепти и продукти, не може да го достъпите с продукта на Делимано. Още едно ви казах, има цяло видео ревю на Делимано Airfryer-а, линк към него има долу в описанието, може да го изгледате и него. Там също правим пилешки, бутчета и пържени картофи. И поне опитваме. Така че това е, благодаря ви, че гледахте това видео, надявам се ви е било полезно. Ако беше така, харесайте го, дайте му палец нагоре и се абонирайте за моя канал, като цъкнете и камбанката, за да получите известия за нови клипове, които правя и качвам. Ако имате пък въпроси, за който идея от двата уреда и смятате, че аз мога да ви бъда от полза, давайте ги отдолу в коментарите и ако мога, както винаги с удоволствие ще помагам. Сега вече е време за вечеря, благодаря ви още веднъж и чао, до следващия път. Спирай. Дано да не се отровни тия гъби.